retrieve the intel. And in the event of a Chinese military coup, the Russians would be loyal to Admiral Chang. That confirms the report from our asset in China. So Staff Sergeant Dunn was killed for something we already know. There's rioting in the streets of Shanghai, Captain, and the Russians are getting involved. We needed to know for sure. That we had to lock down Suez is delicate enough. One wrong move, we're talking war. You have your orders, Captain. Aye, aye. Steaming towards the east coast of China. VIPs out of the GU tower safe and sound. Extraction will be coordinated by one spook agent, Laszlo W. Kovac. Unless absolutely necessary, do not fire your weapons. Record. Staff Sergeant Dunfeld, you were the guy to lead the team. Give orders if anything happens. His loss is tragic, to say the least. Don't make me regret honoring his last decision. Do the right thing. Fly under the radar. No room for mistakes, boys. Така. Така, здравейте хора. Аз съм Пламен. И това е Gamer Vlog. И днеска ще ме дереже много това видео. Да го обработам доста време. Както и да е. Значи. Това е част втора. И ние сме в Шанхай, Китай май. Доколкото разбрах, къде е Шанхай. И сега да видим какво става. Може да има дроп фрейм. Няма фрейм. Спадна фреймовете аз под. Ще видим. Много ма съмнява, че има. Ще видим какво става. Не знам, тиграта ще игра на авата на срехи, обаче ако се наложи намаляй текстурите на нормални, т.е. на 720p. Ще видим за какво става. Както виждате, тук направо е станало нещо, не знам, война, революция. О, не, той значи пи стъклото и се блъзнахме. Напускаме вана и трябва да продължим пеш. И нека тръгваме. 30 фрейма сме. Ами добре, все пак. Reach the hotel. О. Как виждаш, бе? Вярно, че е светло. О, фак, има. Спад в фреймовете. Да, но ма дразна тия спадове. Ето, е малко така, ще го направим. Може да се оправим. Така. Добре. Трябва да стигнем до този хотел. Той е джапанец. Той е китаец, демо. Така. Какво ще правим? Ще видим сега какво трябва да правим. Аз ли трябва следа поставиш? А, следа, добре. Така, айде, следващия. Скачай, айде бе! Ей, айде. Друг много мраза да играя такива, кажете ги,
Да, пиратски версии, защото и са пълни с богове. Казал го. Лага не е от това, предполагам. Но изчезват сгради и такива работи, което те изцяло от играта. Няма значение. Това са единични случаи. Ако има лак, ще ме извинявай ти, обаче просто съжалявам. Така. То хеликоптер с нас е. Така ето, че влязахме. Reach the VIPs. Така, тук има асансьор, сигурно ще фаем него. Их, колко бърз асансьор. Така, на кой етаж не? Lady up. О, да! Най-после, UMP45 къвоза. Да, добре. Колекционирам зърна на магарите. Така. Така. Колко етаже? 16, ме. Не! Лагна нещо! Направи се. Грешен етаж. Добре. Колко спокойно каза. Wrong floor, wrong floor. О, да! Толкова с... непредпазливо, ама ай. Ще остана с това оръжие. И обичам този пистолет. Ето този. Да, както ли се тая. Тебе не те ли убигай, пич? А, да, убил съм тая. Той лежи, пък аз не го виждам даже. Можех по по-мирния начин, ама викам сега и да се усложнява живота. I love this gun. Той не може. What the fuck? What? Добре, това беше просто издънка да се направя, че мога да ги убивам с пистолет. Така, добре. Така и... Копелата! Защо вървя под... О, леле. Граната! Това сега ли беше тъжно да стане? Няма патрони! А са не! Мисля, че чрез фрейма се движиме добре. Колко е добре един господ, знаем, мисля. Най-после патрони. Така. Ай пак, къвръщай се. Сега, че от време на време лагва, ще го преживеем. Лазер! Видя ли лазер, направо настръхвам. Така, вижте колко съм добър. В кавички, но ай. Да, това ще се преживее. Така, ние ми се намалят резолюции за това, че съжалявам. Сега взема това ли оръжие? Това оръжие ма кеф, айде. Това е яко да е, ма... О, да, експлозиви, задължително.
мини полета никога не са излишни. Така че... Така нека да стоим тук малко мини полета. Така и... Така. Идеално. Ле, та е бронирана яка май. Чопар. О, не. Добре, обаче приолет не разбирам от... Иначе... Нека да опитаме на медиум настройки, ай. Как ще е работата? 44 фрейма. Не е особено добре. Е, брай, те ще ги играем. Те може би е по-добре. Пък и на медиум все пак, да му се не види. Когато няма лак, какъв е проблема, ама? На. Да, няма чупенка. Добре, сега не виждам кой ма стреля. Само не ми казвай ти... О, не, това е! Това е чопарът. Ааа, фак, разкриха ме! Така, така, така. Не виждам къде има. Има някой, който... А, майко ме... Не... Къде, къде са? А, ето. Шанхай бронз. Добре. Така, фамас. Феймас ли? Феймас ли? Де знам. Аре, пак не го, не го отключа, бе! Пек, пак са та. Ариш. Малко помощ няма да е... Така... Няма да е излишна. Мерна си ли това? Той беше просто... Добре, браво, най-после реши да отвориш вратата. Леле, колко експлозиви. Аре, браво. Браво на тебе, добро момче, ай сега мръдни се, да се стреляме. Майко, на коса ми минало, откато... Етка бум. Ха-ха. Така. Какво има тука? Тей. Така. What the fuck? Ти я направих, експлодирах зелци. На 38, на 38 етаж ще сме или какво там. Епик фейл. Да, епик фейл. Така,
Добре, Хана. Добре, окей. Тръгваме. Кой каде? What the fuck? Сега ви ли трябва минете първо, ай? Трябва да стигнем покрива. Нагоре. Оръжие. Така. Фейма, сега го имам къде, което оръжие. О, добро, да, идиотно. Макар че има прекалено голям откат, ама айде. Вижте колко непредпазливо. Можете да се представите колко съм непредпазлив. Излизам някакъв все едно е само един човек, ама... Стига с тези гранати! Направо вече прекалявате с тях! Да, това оръжие има прекалено голям откат. Добро е, но отката му не се търпи по дяволите. Така. Нека да вземем. Скерч или не знам как се чете. О, фак. Да, това е че е друго нещо. Кой идва и откъде идват най-вече? Чапар! Давайте бързо! Това не трябваше да става. Аре, фак! Добре! Моля ми, кайте!
колко милиона пъти я цнах F и само така прави. Так, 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 так. Добре, това просто не вижда колко глупаво може да бъде. Ай пак от начало. Обаче този път нека да вземем нещо друго, като ОМП, да. Frostbite 3 engine е много добър. Няма какво да се залогваме. Не! Оу, фак! Добре, защо подяването беше нужно да се случва? Защо подяването беше нужно да се случва? Спри! Просто ножка повече няма да използвам. Не зна. Ай, пак ли, пак ли, пак ли? Та мисия не може да мине. Направи граки, чек. Успокоиха ли се работите? Не! Хеликоптера го няма. Така, добре. Бич. А, не, не е тука. Така. Clear. Така. Да се връщаме. Така, аре. Така. Ариш, но макефи. И съжалявам, че не говорих, но все пак изиска концентрация. Не става е така. Хоп! И ае! Успели сме. Любимчиките ги стрепим. Така. Залага вече ви обясних. На медиум ай ще го оставим. Добре. Така. Okay.
с това други обектив. Той е визуар, не? Да, е обектив, по-точно се произнася. И пак се почва с дроп фрейма. Фрейм дропа, дроп фрейма се тая. Не, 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 ааа, стига е! Това е, че ма нервира страшно. И фреймовете и всичкото направо минат малко в повече. Това вече ми писна от тях. Добре, тоя път ай, ще гледам да не са издавам толкова много. Как за 30 минути да се върнем? Имам 30 минути да се върна в кораба. Как са тази работа? Той да не ти е... Моля се кача на той нещо. Не. Опа, за малко да заминиш. А ти метна ли една аз? Това нещо ми е много познато, този терен от Battlefield 3 мисии 10 или 11, 10 май беше, но не съм сигурен, дали дали той не е той де, ама е подобен. Оо, фак! Ще ги стрелим до крак. До крак! Те са изтрепани вече, тъй че няма проблем. Watch the water, reach the waterfront. Да, те ли се достига? This is Main Street. Не тука сега? На къде? На тука. На къде? Ай сме на тука, тук е. Познах ли? Да, познах. Е, това беше просто уникален фейл. Тебе не те ли отрепа, лепиш? Явно да. Къде не е вана? Чакай си, чай си, ма то, а то ти било танк, бе! Ехо, нашки, ади! Танк има тука! 3-2-1, бягай! Добре, тука няма танк. Така, аре бързо давай, че! Ай, тук не е дошъл. Ох, че, лайте да стреляй малко.
Да, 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 добре. Изгубихме го, браво. Ай сега да махнем от тук, че не му се умира. Чай да махна това лазер, че... отсякъде се вижда. What the fuck, това пак откъде изкочи? Какво става тук е? Убити хора навсякъде изпотрепани. Така връщам се отново, съжалявам за тази пауза. Да, драг фрей. Спокойно, няма да стрелям, бе. Добре. Ще ви хелпнем. Така. Destroy the tank. Добре, обаче нямам оръжие. А с гранати нищо не може да, да му направя. Тъй че... Така, добре. Ще видим какво ще направим. Значи ще отидем там и сам... Да, ето. Тук ще вземем ракетомет или какво там намерим и така. Сега от... Така, ето. След 4 и... да, това са Endless Swarm. Идеално. Така, C4. Така, да, ето го. Сега. Да намерим танка. Какво пътя ли ти правя? Чакай, чакай се го взема. Само трябва да видя къде е танка. Къде е то танк да му се не види? 70 метра? Не, това е... Рек. Не, аз съм рек. Рекар. Ето го, Айриш. Тук сте. Така, взривих първия танк, което не успях да го видя. Просто, защото имах друга работа и направих така преждевременно, без да искам. Добре, още танкове ли има, се чудя. Ето го танкът, взривен вече, тук са минут се 4, така. Тук още нещо. Да, ето го другия танк. Сега се опитам. По-възможно най-бързият начин, като го издебна отзад и просто му метна една C4, 2 АИ и 3 за късмет. Така и просто... Така... И сега вече ще отидем в лодката. Която се намира... Намира се... Няма ло... Да, много хубава лодка. Или ще плуваме. Аре, скачаме да плуваме. Тя лодката би трябвало да дойде. Ето я лодката. Така, аз съм първи, добре. Така. Така. Така, съжалявам ако има излишни шумове.
О, фак, не става тука. О, не! Така. Взриви се тук хеликоптер, чопър. Така, и това беше с мен за този епизод. Гласувайте, коментирайте, абонирайте се и до следващия скъпан.